Здравейте на всички, ние сме Xbox от... Днеска... От YouTube. И днеска... Казваме Ендъргот. Опа, извинете, че прати нещо. Ела да покажем първо нашите чести. Тук имаме експорта. Да. Тук фулки, там други... Букут! Чакай, хора, тук са покуците. Хора, това го покажем, защото който играе да сметим с него. Ето тук ни е обсидиана. Вижте, хора, мои бъдещи. Кирки. Да, и горе имаме още. Ела тук Айрон. Айрон, бе! Да, Айрона. Тук сега, тук. Книги ченчнати, че съжалявам. Тук камъка не сме копали. Тук голда. Преди голда да покажем това са тъпите простите сетове, които сме ги събрали от PvP. Някои са прости. Тук има дъма на гръм. Това са негови неща. Да, всичките му сетове. Покажи го, е. Показах го. Смети му. Ама не нацни върху те, задръж върху броните. Да ги видят сетовете, хората, дето не вярват сигурно, че имаме хубави сетове. Ето и мечовете. Някои мечове са хубави, някои други не. Тези дървени мечове са яки. Вижте. Сега горе неговите неща. Моите неща, ето, аз нямам много неща, имам два като неговите. Ще пак ги покажи. Да. Имам яки мечове, хубав сет. Това ми е хубавото. Бутушките. Това. Само търся гащи, Protection тройка. Сега ето тук, виж, тук. Къде си, ла? За диамантите, аз се изпих невидима повеченка. Да. Ето диамантите. Това за пълно. Най-горният чест, най-горния. Тук са нещата за полшенки. Долу имаме разпръскащи полшенки. Тук имам полшенки. Слез долу направо. Тук имаме още полшенки. Тук имаме още. Тук нямаме. Тук имаме още брони горе. И тези честове долу са за следващи. Това ни е къщата. Не е точно, ела горе. Виждаш, ти все го виждаш. Да. Така, тук отглеждаме такова. Нидерланд, тук имаме изход за горе. Всичко е защитено, хора. Тук имаме изход нагоре. И тук си отглеждаме неща. Аре, Бе, какво правиш, бе? И тук отглеждаме неща. да. Кажи селен. Да, имаме селянин, който на 1 април изглеждаш като мен, ето го. Да. И сега в този... Чакай. Селен, ама вижда, пък съм с невидима полшенка. Това е интересно. Знаеш къде? Сега в този клип точно ще правим тъпи работи, ще събием такива. Ще би трябвало да покажем сървъра, не мислиш ли? Не, няма да го показвам целия. Няма да ми стигне времето. За така че на... Спаун, ела на спаун. Събираш. И ето го спална. Ето да ме виждаш, държа пържоли. Джампови. Опа. Вижте, цак. Има джампови, ние очакваме нови джампови, защото сме минали всичките. Не трябва тя. Мятай са. И ето тук влизате в PvP. Може да напишете Warp. Кажете си най... Хай, бе. Аз съм мятам. С една пържолка. Не, горе има диаманти, няма да съм мятам. Сега, който напише хи, печели да масеци първия хрен. Никой не печели да масет. Да, просто на бази го казвам. Чакай, някакъв умря чрез някакъв си меч, виж го. Уй!
така, хай, защото повечето гледат. Абе, удари това, удари го! Удари тя матиня! Умряхме. Добре, стига толкова са. Ето ме го интерчиста. Кой аз? Кой имам? Нищо нямам. Имам редстон. Чакай. Тъпа, цепт. Някакъв ми иска телепорт. Телепортни го в хома. Различно. То с къде, бе? Не знам, учам хома. Някой да ме иска тъпа. Давам фри спид. Няма да дам. Ша не да. Ела в хома, бързо вземи меча и ще го убима. Чай сега. Чай ще си взема моят дъмасета, поне да го използвам. Чай сега. Аз си взема protection. Да го убия. Новата... Protection. Ти не ми искал. Бъди готов. Няма да му дам да влиза. Приели го? Къде е мършата? Не, си защитил. Чакай, бе. Чакай, пак ми иска. Чакай. Скри се. Ой, коста пича. Готов е. Имаш ли айтами? Не. Гъга. Чичи, бе. Да, джиджи. Кой ми искат? Окей. Има рез. Чакай. МСГ. Тъс как се пише? Аха, то се прицакай. Има рез. Чай, някой ми пише... Не пише на мене. Окей, новите ми неща. Тъпото е, че са надървани мечи това. Кой ти писа Адак? То фекшн. То пише това е факсион. Чакай. Чакай, някой дойде ли? Ето го е! О, то си мъжи неща. То с как ме ударил? Не бе, то дойде от някъде. От дупка дойде, майто се. Не, бе, как се пишеше? Че... Аз го телепортвам. Алдерос. И колко ти фикшн? Чакай. F. Лайм. Служи тука. Убивам боболечки. Добре, аз този вика може да се клаим. Какво означава това? Не знам, но мисля, че честовете не са толкова защитени. Що? Не знам точно дали има. Кой